vivo aqui! Vai! Come on!
かったです。Георгина, стой така! Пушка вкарай краката на това обръщане, той го протихна. Георги, дай сега! Ай от нас! Ай опъвай към ръката, към ръката си отъвай. Дай ти! Ай голът! Дай към една ръка! Дай към другата ръка на ключ! Кошка, върти за ключ, Георги, за ключ! Айде, крач! Дай за ключ, ключ! Георги, спокойно, тръгни за ключ, Георги! Една минута имаш, давай, тръгвай! Тръгви една минута, давай! Десет! Дами и господа, победител с 3-0 съдийски гласа, синият ъгъл.